Моята тетрадка, която имам също ми число от 5-6 години, тя не изглежда така, само вие имате щастието да получите такава тетрадка. Моята тетрадка е изписана с 6 листа, каква съм аз и каква си се представям. Най-интересното е, че се оказа, че има такова нещо в психологията. Когато напишеш положителните качества, ти просто почваш да ставаш такъв. И дори да се объркаш някога, и дори нещо да си направил нещо, което не е съвсем достойно, просто веднага се връщаш на правия път. Защото си написал какъв си ти. Отгръщаме нататък. Оставила съм ви само това е нещо, което да напишете. Убедена съм, че може да използвате страничка, че ще с всички положителни качества, които вие искате да притежавате като нещо. На другата страница пише обещавам. Георги? Ще прочетеш ли първото обещание? Обърни се към тях. Никога няма да говоря лошо за България. Работила съм с хора от Франция, Испания, Италия, Гърция, Турция, Америка и още